1941 година. Мечтата на поколения българи най-сетне се сбъдва. Идеалът за Санстефанска България става реалност. Всички български земи отново са едно цяло. Премахнати са унизителните клаузи на Ньойския договор, разпокъсал българската нация. Целият български народ вижда днес да се осъществяват неговите идеали за създаването на една мощна и обединена България от Дунав до Бяло море и от Охрид до Черно море. На 20 април 1941 година, точно на Великден, българските войски са посрещнати като освободители от българите в Беломорска Тракия, Вардарска Македония и Западните покрайнини. Родната войска влезе в Охрид. Охридчани с радост разграбват народните знаменца. Войската иде. Българският цвет на вечни времена ще се вее над Охрид. България успя да възвърне трите си изконни области, единствено като съюзник на Германия през Втората световна война. След разгрома на югославската и гръцката армия, земите до Пирот и Враня, по Вардарието и Беломорието са предоставени на българските власти от Третия райх. През 1941 просто друга перспектива не е имало. Историята по-късно няма да се произнесе еднозначно върху тези събития, макар че в народната памет това е времето на великото българско обединение. Едно искрено свидетелство от тогава и днес може да бъде прочетено в главната църква на Велес. Тази книга е купена през 1941 година, когато над македонската робска земя изгря многоочакваната свобода при царуването на Негово Величество Борис III, цар на българите. В Скопие на площад Цар Борис III се извършва символичното обединение на българския народ. Девойки, облечени в китни народни носии, отнасят пръст от Добруджа, Македония, Тракия и Западните покрайнини. Духовенството благославя и смесва тая пръст с пръста на майката Отечество. Както никоя земна сила не е в състояние да раздели тази напоена с българска кръв земя, така и никой не ще може да разпокъса вече обединеният български народ. Смесената и благословена пръст от всички български краища се занася тържествено в катедралния храм Света Богородица, за да остане там за вечни времена. Единна и целокупна България просъществува само 4 години. През това време държавата ни полага изключителни грижи за новоосвободените земи. Само във Вардарска Македония са направени стопански инвестиции за 37 милиарда златни лева. Есента на 44-та обаче слага край на българското обединение. Югославия отново взима Вардарска Македония и Западните покрайнини. Гърция – Беломорието. 3 години по-късно Парижкият мирен договор потвърждава тази реалност. България е върната в старите си граници. Телените мрежи от Ньой 19 отново прорязват кървавата диря на разделението.